Познато ли ви е онова леко болезнено разочарование, когато с надежда и грижа отрежете клонче от любимо растение? Било то красива роза от двора на съседа или някой хубав фикус. Сложите го във вода и започнете да чакате чудо. А чудото така и не се случва. Вместо свежи бели коренчета, ден след ден виждате как стъблото потъмнява, водата се замътва и се появява неприятна миризма на загниване. И накрая надеждата отива в кошчето. Много хора, особено начинаещи, след няколко такива опита се отказват и решават, че размножаването чрез резници е нещо сложно или че просто не им се получава. Истината обаче е съвсем друга. Днес ще променим тази представа. Вкореняването не е въпрос на късмет, а ясен биологичен процес, който можем да разберем и управляваме. Често хората тичат до градинските магазини, купуват скъпи стимулатори за корени и всякакви препарати със сложни имена, но резултатът пак липсва. А решението всъщност е много по-просто и отдавна известно. Още преди векове градинарите в Китай са използвали метод, с който могат да вкоренят почти всяко растение, дори капризно, само за няколко дни. И най-интересното е, че за този жив еликсир не трябват нищо специално. Само 3 съвсем обикновени съставки, които почти всеки има у дома. Ще ви разкажа всичко подробно. Но първо, нека разберем защо обикновената чешмяна вода толкова често проваля резниците ни. На пръв поглед, водата е най-естественото нещо, но има голяма разлика между жива природна вода и тази от водопровода. Чешмяната вода често съдържа хлор, който е токсичен за живите клетки, соли на тежки метали и различни бактерии. А когато направите отрез на клончето, това е като отворена рана. Растението става уязвимо. Когато го поставите във вода, бактериите буквално се нахвърлят върху него. Започва загниване и вместо да създава корени, резникът изразходва силите си, за да се защитава. Опитва се да запуши проводящите съдове, за да спре инфекцията, но в повечето случаи губи тази битка. Тук идва разликата с китайския метод. Ние не просто слагаме клончето във вода, а създаваме за него нещо като малка лечебна среда. Активен разтвор, който решава 3 основни проблема наведнъж. Първо, защитава от бактерии и гъбички. Второ, стимулира клетките да се делят и възстановяват. И трето, дава на растението енергия, от която има спешна нужда. И всичко това без тежка химия, само с помощта на природата. Да преминем към същината. Нашият разтвор се състои от 3 съставки. Първата е натурален мед. И тук е важно. Трябва да бъде истински, непреработен мед. Не онзи от магазина със съмнителен произход. Защо точно мед? Защото той е истинска природна лаборатория. Съдържа множество полезни вещества, но за нас най-важни са 2 негови свойства. Първото, той е силен антисептик. Създава тънък защитен слой върху отреза, който пропуска въздух, но спира бактериите и гъбите. Второто, съдържа глюкоза, която е чиста енергия за растението. Резникът няма корени и почти няма листа, затова не може да си набавя храна. Медът му дава готово гориво, което клетките усвояват веднага. Пропорцията е важна. 1 чайна лъжичка мед на 1,5 литра топла престояла вода. Не студена, защото медът няма да се разтвори добре, и не гореща, защото ще се разрушат полезните вещества. Температура трябва да е около 24 градуса. Водата трябва да е престояла поне 1 денонощие, за да се изпари хлорът. Ако сложите прекалено много мед, разтворът ще стане гъст и ще пречи на дишането на тъканите. Ако е малко, няма да има защитен ефект. Втората съставка е природен стимулатор на растежа. Вероятно сте забелязвали колко лесно се хваща върбата. Боднеш клонче и то пуска корени. Причината е, че кората й съдържа салицилова киселина. Тя действа като събуждане за клетките, активира регенерацията и стимулира деленето им. За да си направите такъв излек, нарежете млади върбови клонки на малки парчета, залейте ги с вряла вода и ги оставете да престоят 1 денонощие. Ако нямате върба под ръка, например през зимата, може да използвате аптечна салицилова киселина. Но много внимателно. Съвсем малко количество. Буквално на върха на ножа за литър вода. Повече може да навреди.
Третата съставка е янтарна киселина. В България също се намира лесно в аптеките. Това не е тор в класическия смисъл, няма азот или фосфор, но действа на клетъчно ниво. Тя събужда енергията в клетките, като стимулира митохондриите да работят по-активно. Представете си го като турбо за растението. Помага му да излезе от стреса и да започне активно да се възстановява. Необходима е една таблетка от около половин грам на 2 литра вода. Стрийте я добре и я разтворете в топла вода. След като имаме всички компоненти, приготвяме разтвора. В 1,5 литра престояла вода добавяме меда и разбъркваме. След това сипваме около 150 мл от върбовия излек и добавяме разтвора с янтарната киселина. Получава се леко мътна течност със слаб сладък аромат. Това е нашият жив разтвор. Но това е само половината от успеха. Другата половина е как ще подготвите самия резник. Много хора режат с тъпи ножици или стар секатор. Това е голяма грешка. Тъпият инструмент не реже, а смачква тъканите и запушва каналите, по които се движат соковете. Използвайте остър нож, бръснарско ножче или качествен градински инструмент. И винаги го дезинфекцирайте със спирт или огън. Това е като малка хирургична операция. Отрезът трябва да е под ъгъл около 45 градуса. Така се увеличава площта, през която растението ще поема хранителни вещества и ще образува корени. Колкото по-голяма е тази площ, толкова по-добър старт давате на бъдещото растение. А сега внимание! Тук идва онзи малък трик, за който малко хора знаят. В долната част на резника, точно над отреза, направете няколко плитки вертикални дръскотини, около сантиметър дълги. Важно е да прорежете само зелената кора, без да засягате дървесината. Защо се прави това? Корените се образуват от камбия, тънък слой клетки под кората. Когато направим тези леки наранявания, стимулираме клетките в тази зона да се делят по-активно. Растението се опитва да зарасне и точно от тези места се появяват най-силните корени. Този метод работи много надежно. След като резникът е подготвен, не губим време. На въздух отрезът бързо изсъхва и се окислява. Веднага го поставяме в приготвения разтвор на дълбочина около 2 до 3 см. Не е нужно да потапяте цялото стъбло. То трябва да диша. Ако има листа, трябва да ги разредите. Оставете само от 1 до 2 горни листа, а останалите премахнете. Ако са големи, може да ги срежете наполовина. Това не е жестокост, а необходимост. Листата изпаряват влага, а резникът все още няма корени, за да я компенсира. Ако оставите много листа, той просто ще изсъхне. Следва най-важният етап – престоят в разтвора. Поставете съда с резниците на топло място, но не на пряко слънце. Силното слънце ще загрее водата и може буквално да свари растенията. Нужна е мека, разсеяна светлина и температура около 22 до 24 градуса. Ако е по-хладно, може да подложите нещо под съда, например кърпа или парче стиропор. Дръжте резниците в разтвора точно 6 часа. Това е напълно достатъчно. За това време тъканите ще поемат нужните вещества, медът ще защити отреза, а киселините ще активират растежа. Не ги дръжте по-дълго. Може да се получи обратен ефект и тъканите да започнат да се задушават. След тези 6 часа изваждаме резниците и ги преместваме в чиста вода. Най-добре е тя да бъде преварена и изтинала. Така няма бактерии, но има един недостатък. Съдържа по-малко кислород. Затова може да добавите таблетка активен въглен. Той ще поддържа водата чиста. Още един полезен трик е да сложите от 1 до 2 капки кислородна вода на чаша вода. Тя се разпада и обогатява водата с кислород, което помага на корените и пречи на загниването. Но само водата не е достатъчна. Тук започва създаването на подходящ микроклимат. Представете си резника, няма корени, няма откъде да си набавя вода, а въздухът в дома е сух, особено през зимата. Затова трябва да създадем условия като в оранжерия. Висока влажност. Най-лесният начин е да направите мини парник. Покрийте резника с отрязана пластмасова бутилка, стъклен буркан или го сложете в прозрачна кутия с капак. Вътре влажността се вдига почти до 100%.
Така листата почти не изпаряват вода и растението може да насочи всичките си сили към образуване на корени. Но не забравяйте, това е затворено пространство. Ако не се проветрява, може да се появи плесен. Затова веднъж на ден махайте покритието за от 10 до 15 минути. Това е достатъчно. Може също леко да пръскате листата с топла вода. Ако ви е останало от разтвора с мед, разредете го около 1:10 и го използвайте за пръскане. Листата също усвояват хранителни вещества и това им действа добре. Още един важен момент. Температурата при корените трябва да е малко по-висока от тази в горната част. Тоест, долната част да е на топло, а върхът на по-хладно. Това стимулира корените да растат по-бързо. Може да поставите резниците на топло място, например върху шкаф или близо до лек източник на топлина. Има и специални подложки за разсъд, но не прекалявайте. Оптимално е около 25 градуса в зоната на корените. От тук нататък остава само да чакате. Най-трудното е да не пипате постоянно. Не вадете резника на всеки час да проверявате. Това може да повреди образуващите се корени. Наблюдавайте през съда. Ако всичко е направено както трябва, още след около 48 часа ще забележите малки бели издутини на местата с дръскотини. Това е калус, тъканта, от която ще се образуват корените. Още след ден ще се появят първите тънки бели коренчета. Това е моментът, в който разбирате, че сте успели. И тук идва една много честа грешка. Когато видим корени, ни се иска да изчакаме да станат големи и дълги. Мислим си, че колкото повече, толкова по-добре. Но това не е така. Корените, които растат във вода, са много нежни и крехки. Те са свикнали на идеални условия. Ако станат прекалено дълги, при засаждане в почва лесно се повреждат и растението се адаптира по-трудно. Най-добре е да пресадите, когато корените са дълги около 5 мм до 1 см. Тогава са достатъчно развити, но все още гъвкави и лесно се адаптират към почвата. Сега за почвата. Не използвайте тежка градинска пръст. Тя задържа вода и може да задуши младите корени. Нужен е лек и въздушен субстрат. Добра смес е около 50% торф, 30% перлит или вермикулит, 20% пясък. Може да добавите и малко дървени въглища за защита от загниване. Сместа трябва да е рохкава, ако я стиснете, да се разпада, а не да става на буца. Засадете резника в малка чашка с дупки на дъното, около 100 до 150 мл. Не използвайте голяма саксия, защото излишната почва ще задържа влага и може да прокисне. Направете малка дупка, поставете внимателно резника и покрийте с почва. Не притискайте силно, само леко фиксирайте. Първото поливане направете с остатъка от разредения разтвор. Това ще помогне на растението да преодолее стреса. След това отново покрийте, за да запазите влажността. Не бързайте да го оставяте на сух въздух. Привиквайте го постепенно. Първия ден за половин час, после за час, после за няколко часа. Когато видите, че растението стои свежо и започва да пуска нови листа, вече може да махнете покритието. Това е целият метод. Няма нищо сложно. Просто малко разбиране и търпение. Работи отлично за най-различни растения – рози, лози, фикуси, хортензии, клематиси, цитруси, дори и някои по-капризни видове. Пожелавам ви всяко резниче, което засадите, да се превърне в здраво и красиво растение. До следващия път. И нека градината ви винаги бъде зелена и пълна с живот.